Здравейте, хора! Днес ще ви покажа как да се направите понички. Ето вижте. Ще ви покажа как да направите понички, в който има такава да пише коментарите. Което ми каза на всички снимки в албуми, които ти ми показа. Сега не вярвам на нищо, колкото и да си красива. Какво значение има, след като си фалшива? Само ако можех да не те познавам, да не те познавам, щях и някой лев да мога да спестявам. Ти си фейк профил. Влезена в Прада, Армани, Версачи, поредна глезана, натопена в живанши. Само дай да харчи, яко в пачки. Виена, Милано, транкулки, играчки. И чао, хора, тонове грима, пък толкова прозрачни. Имате само дебели стотачки, гадни злото търсачки. Жадна за евраси, за бижута, каманяци. Това принцеса си, кът си чупила толкова матраци, бич. Аз се хванах на всичко, което ми каза, на всички снимки в албуми.